Сега много интересно отиграване от Стефан Велев, а Евгений Сердюк може би ще бъде изгонен в тази ситуация. Волен Чинков се огледа за помощ към своя асистент и бърка в джоба за втори път, тогава когато говорим за Евгений Сердюк. Втори жълт и респективно червен картон. Това можеше да се очаква. По-притеснително обаче е състоянието на Николай Михайлов, който е пострадал доста тежко, съдейки и по неговото състояние, и по реакциите на неговите съотборници.